Здравейте се, играчета! Не обръщате внимание на тези лампички, които, както забелязвате, са нови. И сега ще ви покажа виновника, който ми скъса. Предишните лампички бяха много красиви. Ето го и виновника. Лъки. Защо ми скъса лампичките? Гризеш ги цяла нощ! Добре, просто искам да ви се извиня, че не съм качвала, понеже работех на един проект и ми трябва изключително много време, тъй като тази година няма да скачвам много видеа. Имам матури, трябва да се справя и също така трябва да уча. 4-ти клас съм, на гимнастика хода и работя по този проект, който не е важен. Да. Ето ги пак новите лампички. И другите повече ми харесват. Напишете долу в коментарите кой вид повече ви харесва. Този или други. Бай!